Пчелари продължават да настояват да се спре с пръскането с химични препарати, което води до унищожаване на пчелни семейства и драстично намаляване на популацията на пчели. Това съобщиха производители от Варненско, които участват на поредното изложение на мед и пчелни продукти. Климатичната година за производителите също е представлявала трудност за запазването на пчелните семейства. Годината почна доста трудно, с супер много валежи, които с надума прецакаха акацията, много малки добри тази година на акацията. След това пък стана другата крайност. Нямаше никакви валежи, даже още. Ето и пчелите от година на година пчеларството в България му изкаже, че загива. С 5 лева субсидия на кошер. Не знам как му се оцелее. Тя не може да покри само разходите по осигуровките, които си плащаме. Отделно е пръскането. Там колко сте засегнати? Ние не сме засегнати, но благодаря на това, че сме в гори, нали, пчелите ни са в горите и нямаме пряк достъп, но имаме колеги, които на 50% и повече имат загуби. И всяка година кошер става все по-малко в България и по-слаби. Пчеларите, които отглеждат кошерите си в горски условия, се оплакват още от погиването на горите с масовото изсичане на медоносни дървета. Вие казвате, че развивате вашите продукти в Шерба. Там какво е по-различното? При нас това, че сме регистрирани биологично, диво растящо е всичко. Нямаме интензивно земеделие и това е едно от предимствата. Сметка на това пък изрязването на горите, на медоносната растителност, като липа, акация, оказва също влияние на пчелите, защото им се ограничава, така да речем, храната, ареала, в който живеете. Това е масово изсичане на тези дървета. Производителите на пчелни продукти от Варненско ще са на входа на Морската градина до 14 ноември.